се кача не само на ринга, готов съм да снимам с всяко едно дете, защото за мен е това удоволствие и най-чистата енергия са децата. Така че винаги ни радват и за децата правим всичко. Не? Те са бъдещето на България. Какво си мислиш, като гледаш дечицата да се качват на ринга, да се боксират? Някакви спомени идват ли ти от твоите първи години? О, да, всичко си спомням. Не. Аз съм още малко момче, така че помня абсолютно всичко, но помня нашето прохождане. Даже вчера с един приятел му разказахме и в Национална спортна академия, разказах там на професорите как изобщо сме започнали, как баща ми беше до нас и така леко ни потикна да почнем да спортуваме, да почнем да се боксираме. Така че всичко идва от семейството и от възпитанието в семейството и семейната среда. Човек не може после да се сърди на никой друг, когато детето нещо не го слуша или не е доволен от детето си. Знаеш какво очакват да чуят твоите фенове към днешна дата? Какво се случва с евентуалния двубой с Антони Джошуа? Ами в момента изчакваме решението на самия Кличко, дали ще иска реванш и съответно след това на Международната федерация IBF да определи какво ще се случи по-нататък, ако те ще играят реванш. Така че изчакваме до момента това нещо. Ти готов ли си да дадеш евентуална отсрочка на Джошуа или по-скоро ще се биеш с следващия претендент? Ами аз не един път съм казал, че аз съм готов да се бия с всеки. За мен е важна крайната цел. Каквото повече да... В смисъл, колкото и да ровиме, за мен това е най-важното. И аз ще остана твърдо, не ме притеснява абсолютно никой. Имам достатъчно енергия, даже повече така, много и съм зареден с нея и съм готов да излезе срещу всеки, обичам предизвикателствата, така че мене нямам никакъв проблем срещу който и да е. Въпросът за мен е крайната цел, световната победа. Дори, че евентуално един мач Джошуа би бил така финансово по-изгоден. Финал на кое? Финансово по-изгоден. Не, финансово, ако знаете какви предложения съм направил на Заларант и на финансово, изобщо не са важни за мен нещата толкова. За мен е важна световната титула, да всичко, за което съм се подготвил, за което съм тренирал през всичките години, да мога да го така осмисля. Но си сигурен, че няма да има реванш Кличко от Джошуа, още ли си сигурен? Предполагам, че няма да има, но това вече ще видим. Ще видим. Това е, ще видим. Най-важното днешния ден искам да пожелая честит празник на всички деца и на нас по-големите отрасналите деца и да намираме повече поводи за усмивки, да помагаме и да бъдем по-благосклонни един към друг, така че да живеем по-готино, да бъдем естествено още един път, ще кажа, по-будни като народ, защото всичко зависи от нас. Омръзна ми да го повтарям това, но накрая ще влезе и в Народното събрание да им го кажа и на тях, защото ги наблюдаваме, че само се джавкат и губят времето тяхното и нашето. Нищо не правят. Просто само се говори, само си бъбрат, обвиняват се, а никаква работа не се върши. Ако гледате, ето, примерно, една от вашите телевизии го дава на живо, две може би, и като го гледаме, просто само се джавкат и си търсят кой да нацака другия. Това е, никаква работа не се върши, а всичко тях чака и законите, които трябва да се променят, тях чакат никой друг. Така че, българи, бъдете будни и отстоявайте правата си, борете се за тази красива и уникална държава България, защото е един рай, това мога да кажа.